Скъпи приятели, сега както виждате, ние сме предмет и имаме право да оставим по 3 клонинга. Това какво ще речем? Ето така, един клонинг, втори клонинг, трети клонинг. Това е за заблуда на противника, имаме право на 3 смени, т.е. когато натисна копчето за смяна, ще стана друг предмет, но аз не знам какъв предмет ще ми се падне, всичко е на случайен принцип. Смяна. Ей тук. Ако застана и така с стола. Абе личи си, ама... Някой от... Смяна. Бегай, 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 бегай. О. Ей, тук ще застана така. Ще се надяваме никой да не намери, няма да оцеля. Как му казах, че няма да оцелим? Гледат предметите. Ето убихме един, ето видяхте ли, това беше предмет. Ето убихме втори. Не мога да повярвам, убихме трети предмет, останаха само 2 предмета за убиване. Здравейте, скъпи приятели, казвам се Джани Стилов и добре дошли в моят YouTube канал, а именно България. Искам да ви пожелая честита Баба Марта, скъпи приятели, желая на вас и на вашите семейства да бъдете живи и здрави с 2 ръце. Именно днес е български празник, затова светлините зад мен са червено с зелено, защото бяло, зелено, червено знаете, само че няма как да използвам 3 светлини и затова добавих и тениската на България. Та днес мисля да се забавляваме заедно, скъпи приятели, ще играем една игра и аз съм буквално единственият ютубър в България, който играе и който прави видеа на тази игра, така че ако на вас не ви е интересна, просто я покажете на детето ви, но мисля, че и за по-големите възрасти играта ще бъде много интересна. За какво става въпрос? Накратко ви казвам, играем на PlayStation 5, играта се казва Call of Duty Cold War Prop Hunt, аз го наричам виртуална криеница, защото един път ние сме предмети, се крием от другите хора, един път ние сме човек и търсим предмети, абе затова останете до края на клипа и не забравяйте се абонирайте в YouTube канала ми и да чукнете камбанката, за да ви идват известия всеки път, когато кача нещо ново. Добре, скъпи приятели, сега както виждате, ние сме предмет и имаме право да оставим по 3 клонинга. Това какво ще речем? Ето така, един клонинг, втори клонинг, трети клонинг. Това е за заблуда на противника, имаме право на 3 смени, т.е. когато натисна копчето за смяна, ще стана друг предмет, но аз не знам какъв предмет ще ми се падне, всичко е на случайен принцип. Смяна. Добре, станахме този стол. Имаме 6 секунди, дет се вика да се скрием. Аз още съм до никъде. Я да дойдем насам. Ей тук. Ако застана и така с стола. Абе личи си, ама за сега нямам друг шанс. Оп, ей така тук ще застанем. Добре. 10 секунди до първото посиране. Хубавото е, че имаме право на още една смяна. Имаме и по една зашеметяваща граната на предмет. За сега резултата е 0 на 1. Както казах, имаме 3 рунда по 4 минути. И ще видим какво ще се случи. Ето го посирането. Един от нашите вече умря. Когато изпише това lay low, това означава, че някой от... Смяна. Бегай. Ей, тук ще застана. Макар, че тук е... Ей, тук е един клонинг. И ние ще застанем ето тук. Останахме 2 предмета живи, само аз и още един колега. Я да се раздвижим насам. О, не, аз сетих къде мога да се скрия. Останахме само ние живи. Край. Не. О. Ей, тук ще застана така. Ще се надяваме никой да не намери, няма да оцеля. Как му казах, че няма да оцелим? 2 минути, колко секунди?
Добре, скъпи приятели, падна ни се един от любимите мапове. Сега, както виждате, ние сме човек. Имаме 3 рунда по 4 минути и на всеки 30 секунди има по едно посвиране, по което трябва да се ориентираме долу-горе, къде се крият предметите и съответно, когато ние сме предмети, се крием, хората се ориентират по това посвирване. Дай! Както виждате, сме на нещо като ЖП гара. Ето, първото посвирване ще бъде точно след 18 секунди. Именно, както казах, по това посвирване се ориентираме долу-горе, къде се крият предметите. Ето, убихме един! Ето, видяхте ли, това беше предмет. Имат право да остават по 3 клонинга. Но ще разберете какво означава това, когато ние сме предмет. Лично за мен е по-интересно ние да сме предмет и ние да се крием. Тук е чисто. Тук е чисто. Ето, това е клонинг. Понеже не убихме никой, но просто тези клонинги са за Буда. Тук е чисто. Я да дойдем насам. Ето, убихме втори. Убихме втори предмет, много добре. Тук в асансьора е чисто. ...20 секунди до следващото посвиране. О, ето. Не мога да повярвам, убихме трети предмет, останаха само 2 предмета за убиване. Добре, скъпи приятели, сега пак ние сме предмети. Както виждате, този път сме този стол на такъв влак и знам точно къде да го оставим. Ето. Тук е един клонинг и ние заставаме ето тук така. И мисля, че изглежда много добре, само че по-добрите играчи знаят, че тук няма така отстрани 2 стола. Но ще видим какво ще се случи. Рунда започва ето сега. И първото посвиране ще бъде точно след 25 секунди. 25 секунди. Сега вече първото посвиране ще бъде точно след 20 секунди. Хубавото е, че имаме право на още 2 смени. Имаме зашеметяваща граната. Така че няма нищо страшно. Ще се надяваме да оцелем до края на рунда. Резултатът е 1 на 2. Тоест ние сме на загуба за сега с 1 точка. Айде да видим. Убиха колегата пред нас. Бегай! Добре, скъпи приятели, надявам се клипчето да ви е харесало, макар и кратко, но реших днес да ви изненадам също с клип, тъй като имам доста работа и съм доста заед, но общо заето това е. Надявам се играта да ви е харесала. Не забравяйте да дадете един палец нагоре, да споделите клипа, тъй като аз съм, както казах, единственият ютубър, който играе и качва тази игра в България. Нека да покажем на американците, че и ние можем да играем Call of Duty, Cold War, Prop Hunt или както аз го наричам, виртуална криеница. И не забравяйте да се абонирате за YouTube канала ми и да чукнете камбанката, за да ви идва известие всеки път, когато кача нещо ново. Желая на вас и на вашите семейства, близки и приятели да бъдете живи и здрави с 2 ръце. Чао, чао!